Никой създаден досега инструмент няма възможността да създава и да манипулира звуци, както човешкия глас. С помощта на уникални и сложни вокални механизми ние можем да говорим, да викаме, да шепнем, да се смеем, да плачем, да стенем, да тонираме, да наникаме и всичко това естествено. Нашето умение да се изразяваме гласно се е развило в продължение на хиляди години, заедно с еволюцията на мозъка и на интелектуалните способности. Като погледнем назад към праисторическите времена и нашето еволюционно развитие, откриваме, че вокалният израз и примитивната комуникация до известна степен са започнали изключително силно да влияят на качеството на живот. Доказателствата сочат, че пеенето вероятно предшества говора. Дори преди това различни звуци и тониране са довели до напевите и пеенето. Човешката реч не е била особено развита до преди 70 000 години. От този момент нататък, с нарастващото население и предизвикателството да оцелееш, речта се е превърнала в абсолютна необходимост. Стимулирана от социалното развитие и културното усъвършенстване, речта се е доразвивала и се е родило писането. Повече от 3000 езика са възникнали и съвременното човечество е излязло напред, за да заяви своята доминация над света. Една от най-важните теми в моите обучителни практики по звукова терапия е представянето на оптималните методи, чрез които гласът може да бъде разбран, използван, контролиран, развит и освободен. Така ще ви науча да отваряте и освобождавате гласа с цел да улесните комуникационните си умения, социалната си увереност, персоналната си сила, физическото и емоционалното си здраве и духовно съзнание. Има 3 основни начина, по които можем да изразим гласа: говор, пеене и тониране. Процесът на произвеждане на вокални звуци се нарича фонация. Добра фонация се получава, когато използваме правилно вокалния инструмент. Звуковият механизъм е невероятен инструмент, който разчита на координацията между няколко отделни компонента, които изпълняват тези функции. Белите дробове, диафрагмата, ларингсът, гласните струни, фарингсът, гърлото, устата, езика и носните кухини. Когато всички тези компоненти са синхронизирани и се използват правилно, може да бъде постигнат магически вокален израз.